Знаеш ли, че за българите новата година не започва на 1 януари, а на 20 декември? Това е Игнажден, денят, в който вратата не просто се отваря, а предсказва бъдещето. Игнажден идва от името на свети Игнатий Богоносец, един от най-ранните християнски мъченици. Но у нас той се е превърнал в ден на тайни знаци и надежда. Народът вярва, който пръв ти влезе в дома на Игнажден, такъв ще ти е късмета цяла година. А този човек се нарича полазник. Полазникът трябва да е добър, работлив и засмян. Затова някои семейства нарочно изпращат дете или добър човек да влезе пръв. Когато стъпи в къщата, той благославя: колкото звезди на небето, толкова здраве и берекет в този дом. Паленето на огън, слагането на бъдника, пръскането с пепел и вино – всичко започва от днес. Игнажден ни напомня: кой вкараме в живота си има значение. И всяка година започва не с шум, а с врата, която се отваря с вяра. А ти, кого би пуснал първи в дома си на Игнажден?